Тази вечер в предаването «Спорт в обектива». Бенфика със сериозна оферта за головата машина на ЦСКА София Фернандо Каранга. Готов ли е бразилският нападател да напусне стадион Българска армия, ще разберете от самия него. Ще има ли нов търг за емблемата на ЦСКА? Отговорът на синдик Дора Милева. Сигурен ли е първият зимен трансфер на Левски, шведският национал Антон Тинерхолм и какво разкри самият играч за преговорите за сините? Ексклузивното интервю за канал 3 на Георги Миланов за бъдещето му в ЦСКА Москва, прогреса на националния отбор и борбата за шампионската титла в българското първенство. Красен Кралев и легенди на спорта откриха 32-то световно първенство по батут в София. Всичко това в предаването «Спорт в обектива» тази вечер.